Той клипче, който вече са записали, да. Снимай се. Аз правя клипче. Стига бе идиот. Ето го Иванчо. Валя, ще качаш. Я имам тук високо ли е? Само не смей да го тришки. Как ще го спиря, бе? Айде не. Чакай да доживеем до утре път. Ако оцелеем... Това там е наш даскал. По-скоро се умира. Няма си това да Ма снимай. Що? Добре, нищо съм направила. Там не се виждаш, мога, ама нищо. Защото слънцето е... Добре, трябва да се премега. Ай, чакай. Ето и тебе. Здраве. Здраве. Мамка му тук къде върви? Ай, как би за това? Иш ми старейца и долото ни. Ще хвърля след тях да... Малко е област, гледай. Ана, ти умичаш, добре, Нали, аз си съм. Аз ти като гледам скъпа. Владо! Аз като гледам на долу си. Владо, как е там горе, Как добре си вече гликвиш. Сега продължаваме клипа, който го бях правил. Вече съм се качил малко нагоре. Ето го Митко изкачваш честа, ето го Иван. Пане, само не са дърпе на стота. Абе, гледайте къде стъпа ти. Е, така 20-30 метра не са много, тъй като ги гледам. Толкова е. Ай, 30 няма, ама 20 метра те. Ай, гонеш, по-широко някога правиш. По принцип не май. Къде са пилата, Милка? Моя блок, ще видим моя блок. Ето, ави го майка. Внимайка, бе. Ами, мала. Чакай, тук е. Блока от тук ще ви го покаже. Е, там он. Кой е? Кой я приближи малко. Е, това там да сме се виж. По-голямата постройка. Това е моя блок. Ай, елате! Типа как ще качат? Уно и там е някаква кула, ние знам какво е. Як трябва да почистя. Нали? Иване, защо? Бута, защо? Милка! Да се... Ето ги отдолу, идиотите. Фифа, покажи са малко, не те виждам. Бах ти кефа. Ние сме пълни идиоти. Абсолютно. Тей. Кой ще се качи? Да, бе. Долу някакви туристи. Човек? Махни се оттам, ама. Препиш, после тя се кача на... Това да, сериозно махни се оттам, човек. Вара! Браво. Кой се качва следващия? Да ти стъпля ръчичката. Ай, дай ръка да не се прибиш. Чакай, се споим. Тук е добре. Други ентусиасти като Чефо има ли? Съни, що не се качиш, бе? Давай, Чефо, дай тук една ръка. Дай, Чефо. Да. Брифмани са. Знаеш кой хаотоват? Там, стълб, те са хитри, гледайте, изкърчиха стълбата. Аре, някой остане качица. А ти боса ли, бе, биби? Как ми каза Петко? Направо. Какво ме повида? Ми окаже. Дай. Майки ме вози. Аре, бе, се ни качи се. Качва се. Ай, не ме карай. Няма да падни стълбата, бе, спокойно. Айде, мога само 4 минути филмиране. Паметта ли сържи?
Не, имам още 3 минути. Няма да падне! Давай, сега ще сляза. Ами так, ти си героя на деня. Аре, ма кара да Аре, бе, слизам като сега. се, спокойно, бе. Добре? Да, добре. Аре, бе, Съньо. Клатил се. Ако паднеш, няма паднеш толкова спокойно, айде. Добре, аз ще дойда утре ще снимам. Ай, той е много здрав. Колко ли е? Няма начин. Някой да я донесе, ако иска. Карам да слизам. Тук съм много прав. Опа! Виж, Валя се само по Да, наистина, тук ако се щупи, отиваш. Аз там не отивам, с камера съм все пак. Там после бъде. Ой, Валя, какво стана, бе? Падна една дъвка. О, супер, кая? Я. Супер! Що, бе? Той на камера. Аз искам сяда. На чем